Пилотът на ART Racing Йордан Атанасов с навигатор Димитър Спасов с автомобил Шкода Фабия оглави класирането след първия ден на рали Варна. Днес се проведоха 4 скоростни етапа, като след тях Атанасов е първи с общо време 25 минути и 50 секунди. С общо време 26 минути и 11 секунди втори в генералното класиране на ралито е Тодор Славов от Мегапорт с навигатор Георги Стойков с Рено Клио. Третото място заемат Игнат Исаев и Милен Илиев с Mitsubishi Lancer Evo 9, които са на 37 секунди от лидера и в същото време успяха се откъсат на минута и половина пред Георги Василев и Стефан Добрев от Mitsubishi Lancer Evo 9. Зад първите четирима се оформя и много интересна борба за разпределение на позициите от 5 до 8. Петото място в края на първия ден заемат Антон Титов и Венцислав Мирчев с Citroën, които обаче са само с секунда пред Тихомир Стратиев и Добрин Борисов също с Citroën C2, а двамата са на 4 секунди от 6-то място, както и Владимиров и Събев. Групата се затваря от Стоян Добрев и Красимир Кръстев с Volkswagen Golf, които са 8-ми на 11 секунди от Стратиев и Борисов. Атанасов бе най-бързо в четвъртия скоростен етап днес, Аладжама на Стир 2. Той спря хронометрите на 3 минути и 52 секунди, следван от Тодор Славов и Игнат Исаев. В генералното подреждане за Купа Варна след първия ден, лидер екипажът Тодор Атанасов и Иван Минев с ВАЗ 2108, с общо време 30 минути и 11 секунди. Следвани от Станимир Стоянов и Атанас Николов с Citroën Saxo и Мартин Коев Калуян Атанасов с Suzuki Swift. С нощи старта на преварата бе дарен с церемониален старт пред катедралния храм Свето Успение Богородично в центъра на морската ни столица. Ето и какво заявиха специално за телевизия Черно море топ-пилотът ни Тодор Славов и председателя на Българска федерация по автомобилизъм Радослав Козлаков. Искам да поздравя целия екип за това, че се справиха много, много добре. Всички се трудихме много, действително Варна отново да има голямо рали от шампионата и горд съм, че го постигнахме. Изключително се радвам за това, че отново рали се връща, рали шампионата се връща отново във Варна. И искам да благодаря на кмета на град Варна, на господин Портник, на министъра на спорта, който също е от Варна, който с личното си достоинство и поведение да допренесе за това да помогне да има също рали Варна в Варна. Да благодаря на организаторите, на Слави Славов, тази много силна автомобилна фамилия, за това, че се нека да проведат ралито. Утре са следващите 5 етапа от рали Варна, което е първи кръг от националния рали шампионат. Стартът на първата скоростна отсечка за деня, Виница, е в 9 часа, а всичко най-интересно от преварата очаквайте по телевизия Черно море, което е медиен партньор на проявата.